Уважаеми зрители, може би се очудвате какви са тези атрибути. Два по два, това са символите на магиите. Общо взето за вас по-разбираеми са символите на черната магия, тъй като много хора се занимават с черна магия в крайна сметка. Значи, единият съответства на магическия жезъл, с който хората са били омагиосани през призоваване са демонически структури, с които са били омагиосани. И кристалната сфера, която в крайна сметка съответства на парите. Това са символите на черната магия. И точно тези символи са били предадени от падналите ангели на хората. Вие много добре знаете какво държат всички монарси, без изключение. Независимо дали са християнски и така нататък. В едната ръка топка, ако е християнски владетел с един кръст, и скиптъра в другата ръка. По-малко известни са и по-скоро митични са, защото и самата, ако говорим за бяла магия, това е благотворното въздействие на енергията на Бог и се носят по-скоро легенди и предания. Те също са две по две, както черната и бялата са два вида. Това е огненият меч Ескалибур и другият артикул, това е светият грал, светата чаша. Какво символизират те? Аз имам такава икона Архангел Михаил върху облак, той държи точно символите на бялата магия. Огненият меч Ескалибур в крайна сметка символизира точно огнената енергия Кундалини, която без нейното овладяване е невъзможно от другите два типа енергии, които съществуват, да се изчисти човешкият организъм от тези паразитни структури. Тъй като другите два типа енергия, те са свързани по-скоро с въздействието на Граала. Знаете, в древногръцката митология пределно ясно описано, че боговете на Олимп, въпреки че официално са били безсмъртни, те са пили напитката на безсмъртието амброзия. Ето точно това символизира светият Граал. Или с други думи, тази триединна енергия, която включва универсалната енергия, която включва Махатма Шамбала и най-мощната от трите кундалини, символизира точно тези проявления на Божият универсум. Поразяване на вредните за човека паразитни структури, влези насилствено и паразитиращи и черпещи енергия от човешкият организъм, също поразяване на болестотворните заболявания от всякакъв характер, примерно бактериални, вирусни инфекции, онкозаболявания и така нататък. И същевременно светият Граал символизира точно удължаването в максимални пределни граници на човешкият живот. Защото вече казахме, че човек твърде много прилича на съвременните GSM-и с тази разлика, че няма зарядно устройство. Няма на света друго зарядно устройство, което да стопира биополето на човека и да го върне дори назад, освен тази триединна енергия на Бог. В противен случай, естественият ход на човешкият живот и дейност е с течение на времето. Това биополе, което при абсолютно зрял човек 1 метър, намалява, спадне и под 30 см, човек умира. И няма нищо друго на тази планета, което да може да върне, това биополе в начално положение и да го задържа. И в крайна сметка, образно казано, другото въздействие на тази триединна Божия енергия, този Божий универсум е точно, образно казано, тази амброзия, която на времето поетично е пресъздадено, че са пили боговете на Олимп. По същия начин, вие знаете, много предания има за жива вода, която е спасявала там тежко болни и така нататък. Точно за това става въпрос. Самият Христос е доказано, че той 7 години е бил в Индия и като се завръща, започва да прави чудесата. И той винаги, прочетете внимателно всяко едно от Евангелията, стотици пъти повтаря две съществени неща. Аз и отца ми едно сме, става въпрос за този Божий универсум, който в крайна сметка е Бог Отец. И второто нещо, което той каза винаги. Не аз, отца ми лекува. И с други думи, ако има проблем,
той бива поразяван с огненият меч на тази огнена енергия, което другото наименование е огнена змия или кундалини, и удължаване на живота и премахване на болестите чрез, дали ще го наречете амброзия или жива вода, в крайна сметка тази енергия е действителен извор на живот. Тук може да се обидят някои рекламни агенти от една българска компания, която твърди, че еди къде си в България се намира вода, която е воден басейн, който бил извор на живот. Да ме извиняват много, но не е точно така. Извор на живот е точно този животворящ принцип, който е съществувал от началото на Вселената и съществува без начало и без край. Този триединен Божий универсум, който по същество е единствено на трите енергии и същевременно е и информационно поле. Или това, което религията разбира, Бог, Отец и Свети Дух, събрани в едно. Те са едно цяло. Абсолютен разум, абсолютен принцип и Божий универсум, триединен Божий универсум. Това е в крайна сметка. И тъй като по данните, които разполагам, около 6000 души в България се занимават с направата на черни магии, даже аз мога да конкретно, ако някой се интересува, да ви кажа къде имам тази информация. За един регион на България казаха, че тъй като било трудоемко, ходещите не могат да правят повече от 5 черни магии на ден и били заети за месеци напред. Също такива неуморни творци в тази насока за правене на черни магии са различни магове, врачки, боячки и така нататък. За съжаление, никой от тях, повтарям, никой по никакъв начин не може да ги премахне. Те се опитват с всякакви безплодни начини. С яйца, с катинарче, с ключ, с вода от извора, дето и са бая там и са ръси и така нататък. Тези паразитни структури, които насилствено, чрез заклинания, чрез четене на свещени текстове в обратен порядък, отзад напред, става въпрос за Корана, за Евангелието и така нататък, призовани от тези служители в крайна сметка на дявола, не могат да бъдат изведени по никакъв друг начин. Академик Палюшев, който е член на Българската академия на науките и е физик, занимава се дълги години с торсионни полета и същевременно е отявен радетел на християнския принцип на лечение, многократно е повтарял едно и също нещо. Човешките сили и ресурси са крайно недостатъчни за премахването на тези структури. Той никога не е тук конкретизирал дали става въпрос за яйца, било то яйца, да речем и от щастливи кокошки, не е конкретизирал вида на катинарчето с ключа, дето човек трябва да се го увеси на врата. Грубо се изразява, но за съжаление нещата са груби в действителност. Никога не е казал и за еди каква си вода от тризора и за биополето на еди кой си екстрасенс. Той каза така, крайно недостатъчно. Също нещо казваше един друг велик човек, професор доктор Сър Льонг Миндан. Казваше така, тъй като той работеше само и популяризираше само и единствено на универсалната енергия. Той каже така, ако паразитните структури са разположени от кръста нагоре, тъй като тогава в човешкият организъм се вкарат висши структури, или да го кажем по друг начин дяволи, или падне ангели, което е най-също, забравете, обаждаше се лично на мене, но и той не даваше пълна гаранция, казваше, молете се на висшите сили да ми помогнат. Тогава не беше създаден третият метод Махатма Шамбала и нямаше възможност за провеждането на този триединен Божий универсум. И твърде често се получаваше нещо подобно на късо съединение. Взаимно се неутрализираха енергия от мъжки тип, линейната енергия, универсална енергия, и линейната енергия от женски тип, кундалини. И същевременно другия начин, по който се мъчат тези безплодни труженици за премахване на магиите, това е чрез молитви. В християнството има една единствена, не 100, не 10, една единствена молитва, Киприянова молитва. Никой никога не е успял да помогне чрез нея. В исляма също има молитви. Те също никога не са успели да помогнат на никой. Другото, което искам да ви кажа, доколкото знам, данните са различни, но около 40 до 60% варират тези данни, са хората в България поразени от такива негативни влияния. И представете си колко много неизяснени случаи има. Медицината не може да постави точна диагноза на човека, който умира.
Колко много катастрофи при неизяснени обстоятелства стават на улица. Човека общо дето не е уморен, не е употребявал алкохол, не е употребявал наркотици. И само бих допълнил, а представете си колко плодотворно поле за изява на такива черни магове има в България, при положение, че непрекъснато нараства бройката на бежанците в нашата страна, при положение, че Европа не ги връща. Знаете, че 7500 бежанци, които бяха напуснали България, не бяха върнати най-дружелюбно и добронамерено, разбира се, в кавички, от Европейския съюз. При положение, че те основно идват от две държави, от Ирак и от Сирия. Не знам дали знаете, но те са държавите, родоначалници на магията. Древните Халдея и Вавилон. И в крайна сметка създатели на една от най-страшните магии, така наречена талибанска магия, която, за разлика от класическата, при която човек, магия за смърт, която убива човек за 21 дена, при нея човек умира за 3 часа. Вие сами може да прецените какви са шансовете на човек да оцелее. Той ще тръгне по класическия начин, чувства се недобре, обава се на 112, примерно след известно време идва линейката, отива в болницата. Единственото нещо, което могат да констатират, тотално изчерпване на човешкия организъм и оттам нататък нищо не може да се направи. Защото енергийният консуматор седи, черпи енергия. Какво ще попречи на това изчерпване? Какъв консуматор да се включи за компенсиране на изчерпената тотално жизнена енергия на този вече отива си човек? Какво? Нищо не може. Няма такава енергия, която да бъде компенсирана. Загубата на изчерпената енергия от тези паразитни структури. И в крайна сметка, какво може да се каже? Това е, че на този етап нещата изглеждат твърде странни и това е нормално. По ред причини, вече ви обясних, че универсалната енергия беше създадена в края на миналия век. Беше създадена тогава. Махатма Шамбала като лечебен метод беше създаден още по-късно, в началото на 21 век от Джон Армитраж. Така стигаме и до третата енергия, кундалини. Тя е била известна през вековете. Известна, но почти неизползвана, затова защото нейното овладяване е крайно опасно и почти без каквото и да е изключение, човешкият организъм бива разрушаван при овладяването й. Тя при нейното овладяване тръгва рязко и внезапно, подобно на вулкан. И ако човешкият организъм няма пропускателна способност да издържи на този огромен приток от енергия, който с огромна скорост се движи и с огромна топлина, тя не случайно се нарича огнена змия, просто той бива разрушаван. И точно поради тази причина тя почти никога не е била масово използвана за медицински и каквито да било други нужди. Единици хора, самия Христос е ясно, за него аз много път съм казал, той 7 години е бил в Индия и след това почва да прави чудесата и в крайна сметка той самия го е казал многократно, нали, че е едно с тази енергия, защото в крайна сметка това е Бог Отец. Не случайно той никога и никъде не се изобразява, защото той е безформен, той е точно енергия, триединна енергия, Божия универсум и информационно поле, събрани в едно. Вече тук има един друг момент, че той е и частици. Точно тази бозесна частица бозона, която се опитва да я хванат в Церн, Швейцария, там в този тунел, в който работят, нали, за изолирането. Или тази триединна енергия, това информационно поле и тази бозесна частица бозона, в крайна сметка в своето взаимодействие, това е точно Бог Отец. Много хора така разсъждават. Аз е някакъв пол да изникне, откъде се пръкна пъй на толкова години, що не е по-млад, примерно. Пък какви са тия три енергии, за какво говори и така нататък и така нататък. И общо взето стигаме до това какво може да се направи. И нещо аз много път съм казал. Единият начин да се чака, примерно 100 години да се хване бозона, да се изучат свойства, да се направи някакъв уред и той ще може да прави тези неща, които в момента се правят само по този единствено, само по този начин. Вторият вариант е хората да чакат, мъчейки се, евентуално да ги канонизират за светци, може да звучи гадно, драстично, но това е положението. Ако някой човек знае, че е болен примерно от рак
или от инсулт и инфаркт и не отива на лекар, какво друго може да му се каже? Добре, не отива на лекар, мъчи се. Пък в крайна сметка може би това да ти е целта. Ами то тук е също. И вече другият вариант е да се търсят такива хора, които са овладяли трите енергии. Но за съжаление от 4 останахме 2. Сай Баба почина, професор доктор Салион Миндан почина и останахме Хари Баба и аз. Божа работа, като каже шефа отгоре, и мен и него ще ги прибере. Кога ще дойдат други, дали ще дойдат и кога и така нататък. Така че, какво мога да добавя? С ирония мога да добавя и с болка в крайна сметка. Благодаря на тези, които можеха да дойдат в дните за безплатни консултации и не го направиха. Никой не може да каже тяхното чакане и очакване до кога може да продължи. Защото аз винаги... То е точно така. Аз винаги съм казал, аз съм по член 68. Като каже този Божий универсум отгоре, ще ме прибере. Също ще стане и с Хари Баба. И тогава вече остава само да се мъчат. И тогава остава другото. Примерно 100 години да чакат създаването на този уред, който се надяват, нали, да седат на база на изолирането и изучаването на божествената частица бозон в ЦЕРН, Швейцария.